Варна – морската столица на България. Известна с прекрасния си бряг на Черно море, внушителната си история от древността чак до днешни дни и разбира се, 100 кила. Всяка година нашият варненски клуб, Варненските тигри, организира в този прекрасен град едно състезание, което се нарича Варна Open. Тази година обаче искаме да вкараме един типичен варненски цвят в цялата надпревара, като направим колаборация с много познат на вас формат. Затова, новото име на състезанията няма да е както си мислите, Варна Open. Всъщност, то ще се казва Остров. Пълна драма. А верите! Мамо, тате, чуйте ме, БДЖ изпрати ме на синия черноморски бряг. Хей, защо тази чайка има трети крак? Искам дебатьор да стана. Какво е това, бе? Какво е това? Не, обясни. Какво е това, което виждам в момента пред очите си? Интрото е, шефе. Интрото? Да. Къде го намери този запис? На Ти компютъра. ли го сложи този запис? Не. Ти нормален ли си това, ако някой го види? Кариерата ми е приключена. Водещ няма да бъда никога. Какво е това? Не, наистина. Кой ти каза да сложиш това нещо тук, а? Ко мълчиш? Шо мълчиш? Ко ме гледаш? Не, уволнен си. Ставай и изчезвай, сам ще се оправя. Не, въобще не ме занимавай. Преди обаче да оставим участниците да спорят, ще ви разкажа как ще протече реалитето през следващите дни. В състезанието участват 36 отбора от по 2 души, като всеки от тях ще участва в 4 дебата във формат британски парламент. В края на деня 8-те най-добри отбора ще продължат към полуфинал, а за останалите, може да се каже, че с надеждите им за трофеи е приключено. По-рано споменах британския парламентарен формат. Ето как изглежда той. Първо се дава тема, за която участниците не знаят нищо и практически им идва като изненада. Там ще имат 15 минути, за да подготвят своя аргумент. В стаята един срещу друг се изправят 4 отбора. 2 за правителство и 2 за опозицията. Правителството защитава темата, а опозицията е против темата. Освен по страна, отборите се делят и в 2 камари – горна и долна. Ролята на всяка една от тези позиции са различни и имат своите специфики, но това, което трябва да запомните, е, че в края на дебат отборите се подреждат от първо до 4-то място, получавайки от 0 до 3 точки, от които и ще зависи съдбата на участниците и евентуалния им успех в състезанието. А що се отнася до реалитето? Нашият екип ще се постарае да проследи колкото се може повече моменти от състезанието и да ви ги представи в поредицата епизоди. Говорейки за такъв формат, не можем да забравим и изповедалнята, където нашите участници ще могат да споделят своите душевни тързания преди, по време и след дебатите. Да се надяваме, че няма да има много сълзи. Сложиха ме съдия, не знам какво правя. Помощ. Така, дебатьорите вече се събраха пред училището Домакин и са готови да чуят темата за първия рунд за деня, която свързано с естетиката на състезанието е, разбира се, това правителство като тинейджър от средно икономическо семейство ще се запише в реалитито Остров. Пълна драма. След като разбраха темата, участниците тръгват към стаите си. Ние нека обърнем внимание на една от тях и да представим нашите участници за първия рунд. Отборът на отварящо правителство, отваряща опозиция, затварящо правителство и затваряща опозиция. Нека да видим как ще започне отварящо правителство. Един тинейджър иска много неща. За него приоритет е нещата, които той желае. Той не мисли за утре, не мисли как, ако получи това, което желае на момента, ще се отрази на следващия ден. Той мисли за момента. Той живее за момента. Което създава конфликт. Тинейджъра иска много неща, но тези неща не могат да бъдат задоволени в едно средно статистическо семейство. И те знаят, че получат ли толкова много пари, получават и почти безгранична свобода. Защото не са повече задържани от границите, а именно от границите на финансите. Тинейджерите искат внимание.
искат да създават контакти. Това е време, това е именно времето, в което един човек създава контакти с други хора. Така, тинейджерите искат да бъдат известни. Така, и предаването, ако се излъчва по телевизията, това и те го знаят, това допълнителен мотив за тях да участват в самото състезание. Добре, това беше сладко аргументче за пари и известност. Да видим какво ще отговори опозицията. Трябва да не забележите, че това решение е най-ефективното решение, което човек в своите тинейджерски години може да направи и най-вероятно в най-добрия случай си носи някакъв краткосрочен избор на удоволствие, а през останалото време си и даже и тогава ти си абсолютно прецакан буквално от всякъде. Защо? Нека първо бърза характеризация на тинейджера и какви са му интересите. Ами той е отговорен да постави основата на бъдещето си. Какво означава, че ако не правиш нищо по време на тинейджерските си години, ти се прецакваш буквално останалия си живот. Обаче ти губиш това време в момента, в който се запишеш на това нещо и то там те скапка. Как първият грейд? Защо се чувстваш зле, когато си там? Защо те правят, как те кара да правиш неща, които не искаш да правиш? Следователно, какво ще прави точно Крис с теб? Крис ще те кара да правиш магари в един случай или в другия случай ще те кара да търпиш на другите хора магарите, които на тебе ти се случват. Даже да не те кара да правиш някакви магари и да казваш някакви глупости, ти пак най-вероятно ще го правиш, защото си тинейджър. Какво се случва на едно средностатистическо работно място в капиталистическия свят? Там каква е разликата с този програма? Така, в едно такова място най-вероятно няма даже да стигнеш до там, защото забележете. Ето втория аргумент, какво се случва там. Остатъка от живота ти е зле заради участието. Никой реално не те иска след това, защото те капиталистическия свят има кой да те замести. Приятелите ти също така са скандализирани. Приятелите ти преди реалитето. Защо? Защото поне веднъж се първо ще казват с нещо, което не се съгласява. Те имат по-малко доверие в теб, защото се гледат как правиш неща, които са абсолютно нехарактерни за теб. За сега в Горна камара ситуацията е равностойна. Едните казват, че ще е много яко да си в остров, пълна драма, а другите казват, че ще е много тъпо. В това положение, затова нашето правителство има голяма възможност да вземе контрол над дебата. Първо, какво иска тинейджър? Няма абсолютно никакво значение. В смисъл не може да разполага с тия пари, докато не стане 18 години, така или иначе. И импулсивни покупки и така нататък. Така че това излиза от време на дебата. Какъв е компаратив? Компаратив е 8% да станеш 8% шанс да станеш милионер или 50% шанс да живееш готин живот, срещу 1 към 800 милиона шанс да станеш милионер и 100% шанс да живееш посредствен живот. Съответно, ако станеш овца в машината, ти се отчуждаваш от работното си място и в 50 години, когато станеш 50 годишна възраст, завършиш си университет, примерно имаш някаква селс джоб с 4К заплата, то да кризата на средната възраст, защото не си живял младия живот, не си отишъл на пълна драма. Окей, това е истината. Сега, няколко неща. Първото, нека първо ще поговорим за какво печелиш в пълна драма. Първото, което Оджи каза, има голям шанс да спечелиш много пари. И сега ще ви докажа, че има реално голям шанс да спечелиш много пари. 8% не са малко. Това е много по-голям процент шанс, колкото ако отидеш и бачкаш на слънчака и какъв е шансът да инвестираш в точният криптокърнси и този криптокърнси да експлодне като биткоин? Много по-малко, отколкото рано спиш в пълна драма. Но дори да не спечелиш, какво получаваш? Получаваш ставаш известен и така нататък, това го говорихме. Но защо е добре? Първо, не са бедни хора, моля ви се, никой беден човек не може да не работи 3 месеца лятото. В смисъл, те трябва да плащат найем, трябва да плащат ток и така нататък. Така че по-вероятно тия хора да са средна класа, примерно. Но освен, че е по-вероятно да са средна класа, те са интересни. Ние искаме да се запознаваме с интересни хора, да правим връзки. Дори те да са хората, участници с пълна драма да са шит, ти ще се запознаеш с Владо Карамазов, който е водещ, ще се запознаеш с Гала на следващия ден, като отидеш да пиеш кафе, защото всички имат договори да ходят на кафе при Гала, ще те канат на подкасти и така нататък. И това създава връзки, това създава публичност. Дори да си тъп, дори си най-тъпият човек на света, ти ще станеш бранд амбасадър. В смисъл, ще наемат в Avon да не рекламираш рекламите, това ще носи приходи и пари. Така че ще донесе някаква стабилност и щастие. Но дори и да не спечелиш пари, worst case сценарий, ти ще изградиш изключително важно умение на пълна драма. Айде да почнем да ги изреждаме. Първо, баща ви е говорил как в момента, как няма казарма и всички сме меки, нали така?
Пълно драма ще става 6 часа сутринта, ще се бахтиш, ще се измъчваш, ще се научиш да живееш в най-тежките условия, ще се изградиш като личност. Добре, забележи, че няма значение дали ще спечелиш, ще изградиш връзки. Много по-важно е, че постоянно ще се чувстваш активно зле. Дори да изглеждаш хората, че си щастлив, ти няма да си мислиш, че си пък. Ама ти ще си активно зле така или иначе. Но защо ти ще работиш деск джоб, в който шефът ти е буклук? В пълно драма ти ще разбереш, че шефовете са буклуци, защото Крис ще те измъчва. И ти ще си бил при по-лош буклук и ще кажеш, може шеф е бати пича, после ако работиш деск джоб. Ще се еманципираш от телефона си. Младите хора са пристрастени към телефоните си 24 часа ден. Като ти вземат телефона за 3 месеца, ще осъзнаеш, ще откриеш себе си, ще научиш какво се забавляваш, ще пеете песни край лагерния огън, shit like that, ще е много забавно. И най-важното, name recognition хора. Но повечето пъти, когато идеш за работа, HR-ите просто не ти четат CV-то. Когато обаче пише примерно на CV-то колаген, HR ще го отвори хора. Смисъл, и това е изключително важно, защото като го отвори CV-то, реално ще ти види уменията. Плюс ти имаш уникални умения, на които Крис е изпитал пълна драма. И най-важният пак. Ако си известен, му направиш пирамидна схема и да построиш огромен исторически парк до село Неофит Рилски, с което с хората да инвестират и да станеш милионер като идеолога на нашата партия Иванин Михайлов. Невероятна реч. Определено затварящото правителство ще бъде труден опонент в тази стая. Сега, специално за феновете на Алек. Фрейм, рамка, комператив, сравнение, Sales Job, работа в продажби, брокер, криптокъренси, криптовалута, да експлодне, да експлодира, участниците да са шит, участниците да са смотани, worst case сценарио, най-лошия случай, desk job, работа на бюро, shit like that, подобни глупости, name recognition, разпознаване на името, HR-ите, човешки ресурси. Моля ви, говорете на български и да преминем към затваряща опозиция. Имаме продуценти, които търсят драма, защото буквално предаването се нарича Total Drama Island. Тъй, че сериозно ли искате да пуснете детето си в такава среда, в която първо продуцентите могат да се възползват от вас? Сега, ти се превръщаш в публична фигура, което е прекалено за ума на едно дете. И защо можем да кажем това? Първо, значи тинейджерите се ефектират супер много от мненията на останалите хора и като цяло представете си, примерно, да бъдат буквално постоянно критикувани от цяла държава през цялото време. Много искам да ви кажа, че абсолютно всички детски актьори или хора, които са били сравнително млади, накрая биват травмирани от индустрията и не искат да се върнат отново. Не знам дали сте виждали в Америка каква е обстановката, обаче буквално всички хора, които като млади са били използвани като актьори или така нататък, после започват да употребяват наркотици, да се пилеят по партията и да правят глупости, които по принцип нормалният тинейджър няма да го направи дори и да иска. Има ги двата случая. Първият случай е изкарат го много рано, т.е. влязло е за нищо. Вторият случай е използват го постоянно за някакъв инструмент, използват го за, за такова, за да могат просто останалите участници да напреднат в самото състезание. Тоест, може да се каже, че самото дете пак бива експлоатирано не само от продуцентите, но и самите участници в предаването. Като цяло предаванията имат лошия навик също да преиначават нещата, за да могат да изглеждат по някакъв начин. И затова, примерно, като гледаме по едно време хората, така, като наблюдаваме шоуто, това не е реално това, което се случва. Тоест, могат да манипулират мнението на обществото, както си поискат. От друга страна, ще бъде запълнен сам с това и буквално това ще му е единственият хайпойнт в живота. Тъй, че не знам защо искате да сложите буквално дете в такава среда. Така, затваряща опозиция доста умело допълва аргумента на отваряща опозиция, като вкарва аспекта за бъдещите проблеми за детето в остров, пълна драма. Проблемът, който виждам обаче, е, че Цвети пропуска да се ангажира в правителството, което може да повлияе и на отбора и в последствие. Да видим бича на правителството как ще отговори на нейната реч. Казват ни, че ти изключително много се излагаш. Ние не намираме как това е лошо в днешния свят. Това би било лошо преди 15 години, когато хората не харесваха излагащи се хора и ги псуваха от всякъде. В днешни дни обаче, да, хората, които се излагат по някакъв начин, биват обиждани, биват тормозени, но не до такава степен и дори напротив,
излагацията до голяма степен им помага да успеят повече. И двете страни от опозицията, и двете много силно наблягат на това колко зле влияе излагацията върху средностатистическия човек. Първо нещо, което ви казват от откриваща опозиция още, е, че тази излагация не е продължителна. Това, което обаче ние ви казваме, тя няма значение. Това, което ние допълваме, е, че тя дори ти помага да се доразвива. Това е първия голям импакт, който получаваме от ОЛО, съборене. Втория голям импакт от откриваща опозиция, че ти губиш връзките, които имаш с хората около себе си. Първо, не ни е доказано как тези хора всъщност наистина, че тези хора наистина ще им пукат до такава степен за това какво са виждали по телевизията, така че този анализ не може да го приемете от тяхната страна, без те да са ви доказали как приятелите ти до някаква степен са се афектирали чак до толкова, че да спрат да ти говорят. Най-големият импакт, който получаваме от тяхна страна е, ще се дрогират. Хора, не, това не е Дисни. Има огромна разлика между реалити шоу за оцеляване в дива среда и огромния прешър, който си получавал, когато си актьор в сериалчета на Дисни и така нататък. Защо? Защото те ни говорят за хора, които са били изключително много повече ще им хареса ти да си бил в пълна драма, защото имаш публичност. Научил си се на комуникация, научил си се да се бориш с някакви неща, научил си се да се справяш с ментални затруднения и си популярен. Дори обаче HR да не хареса това, че си бил в пълна драма, ти вече имаш последовател, ти вече си човек, който е в публичното пространство, ти вече си успешен. От нашата страна, дори да не спечелиш, ти вече ще имаш много по-голям шанс да си се развил. Добре, това беше изключително хубава реч от страна на Макс. Наистина хвана естеството на дебата и успя да се сравни по начин, който лично според мен ще избута затварящо правителство доста нагоре към първото място. Любопитно ми е обаче дали Валю ще успее да отговори по-добре от Макс. Спомена се един 8% шанс. Искам да наблегна на това, че това не е шанс, в който ти въртиш една рулетка и имаш 8 на 100 шанс да победиш. Това е 8% възможност между другите кандидатите да спечелят. В смисъл, ако погледнеш началото и ако погледнеш края, има шанс, ако хвърляш на шан този, който си избрал в началото, да е победител, но това не е така. Също друго нещо, от което искам да наблегна, е фактът, че въпросът на този дебат е дали ние, като един тинейджър, бихме се записали в това състезание, не дали бихме участвали в него. Добре, въпрос. Браво на теб, някои, които правят значими неща, въпреки това не успяват след това да изградат връзките, за които ние говорим, ние ви доказваме, че те са изградени със сигурност. Добре, благодаря за позитивния тук на бъдещето ми. Да, възможно е, че никой няма постигнал нищо в живота, но това не ме е без, защото в момента, когато са ми се случвали тези неща и когато знам, че съм ги направил без да съм някакъв 1 на 1 милиард човек, съм ги постигнал, нали? Имам някаква надежда и това ми дава причина да работя над себе си и да се стремя към това бъдеще, докато ако аз бях, примерно, един кандидат, който, примерно, като, да кажем, примерно, че съм спечелил начално този формат за предаване, съм станал милиардер, какво ще правя с тези пари? Аз съм средностатистически, ще се... Добре, няма използвам тези думи, но да кажем, че ще лускам немския шлем и няма да правя нищо продуктивно с тези пари, докато ако аз съм една продуктивна личност, която е градила характер преди това нещо, защото спортистите не тренират на самите състезания, спортистите тренират преди тях, подготвят се, както в това предаване ти изграждаш свой характер и се градиш себе си като личност и там го използваш, за да получиш нещо. Друго нещо, казахте, че нашата помия е един вид по-голяма, тъй като във вашата не сте сами, смисъл, че има други известни хора. Когато го говоря това, визирам твърдението на затварящо правителство. Да, така е. Има и други хора, които са известни, но пак казвам, те имат опит, те са станали известни с причина, те имат какво да правят с тази известност и с този имидж, който имат, докато ние сме, нали, както вие казахте, средностатистически, нямаме какво да правим с тези неща. Това беше една богата на метафори реч. Да се надяваме, че ще бъде достатъчно, за да подпомогне затваряща опозиция в класирането. И говорейки за затваряща опозиция, време е да затворим този дебат и да отворим изповедалнята. Може и да го спечелим, защото то никой не си доказва нещата, както винаги. Да, анализ няма в дебатите в днешно време, тъй че... Максим Зангов се занимава само с криптовалутите си и не вкарва никаква емоция в речта си. Той е един обикновен член на отбора, няма право да ми казва какво ще говоря. Дебата мина много добре. Аз с удоволствие бих се пуснал на такова състезание, където не знам дали ще оцеля след това. Това ми е първият път, в който сетвам рамка.
Да, как ми е косата? Добре ли изглежда? Така, вижда ли се? Добре, искам вкъщи, трябва да уча по биология, скоро тече. Значи, бях затваряща позиция. Позицията ми в дебата беше, че съм средностатистически човек и че все пак съм постигнал някакви важни работи, без да съм 1 на 1 милиард. Обаче мисля, че ме пръснаха. Надявам се просто да не съм четвърти. Трето място бест. Интересно. Чудя се какво се е случило в другите стаи. Нашия дебат мина окей. Бяхме добре, разсънихме се, моята температура най-накрая спадна и най-вероятно си изпускаме кола в момента, защото сме в изповедание. Да, надяваме се Васка и Марто да ни вземат. Какво? Ако не спечелим, всички съди се гейове. Фенбойчето! При мен мина добре. Къде? При мен мина добре. Аз мисля, че ще го вземем, обаче мисля, че Лиса няма да ни харесва импакта, защото нямаме. Мисля, че изяждам този дебат! Това е. И така, моментът, който всички очакват. Кой печели и кой е загубеняк. Двете страни на една монета. Някои от нас ще отидат с пълна газ към следващите рундове, а други ще трябва да се изкопават от кълта до края на състезанието. В крайна сметка, това е моментът, който всички чакат. Изключително напрягащ момент. Толкова напрягащ момент, че просто няма как да не го оставим за следващия епизод на Остров. Пълна драма. А верите.